Продължаваме с втори тото шанс на 5 от 35, следват 5-те печеливши числа. Графиката е готова, топчете се в сферата, разбъркат се на живо в ефира на БНТ. Очакваме първото число. В предишния тираж късметлия от Гурково спечели 5000 лева. Вероятно сумата ще надойде много добре от сезона, когато планираме лятната почивка. Третото число е 29. Докато търсите подходящо място за летния си отпуск в интернет, имате възможност и да направите онлайн залози за числовите игри. Може пък съвсем скоро някоя печалба да ви прати в някое мечтано място. 28 е четвъртото число. Предстоят месеци с много празници, докато се събирате с приятели и роднини, като нищо можете да забравите за любимите числа, а абонамента до 5 тиража ще гарантира, че няма да пропуснете шансове за печалби. Последното пето число е 41. Цялата печеливша комбинация е 31, 35, 29, 28 и 41.